По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, през вчерашния ден има регистрирани 5 смъртни случая от коронавирус. Така броя на жертвите на заболяването в областта става 236 души. За изминалите 24 часа са установени и 23 мановозаразени с COVID-19. 7 случая в Исперих, 6 в Разград, по 2 в Кобрат, Завет и Цар Калуян и по един в още 4 населени места в областта. Активните случаи в Разградско са 385, като 241 души са на домашно лечение, а хоспитализираните са 144. Под карантина се намират 725 души. За последното денонощие в Търговишко са регистрирани 64 новозаразени с COVID-19, 41 случая има в община Търговище, 11 в Омуртак, 10 в Попово и 2 в ОПК. 12 от заболелите са настанени за лечение в болница, а останалите са поставени под домашна изолация с предписание на РЗИ. Карантинирани са и 89 контактни лица, в това число 22 деца от една група на детска градина в търговище, както и 7 лица в центъра за настаняване от семейен тип. Към момента активните случаи в областта са 538, от които 395 души са на домашно лечение, а 143 ма са хоспитализирани. За 24 часа не са регистрирани смъртни случаи от COVID-19. Жертвите на заболяването в областта до сега остават 211.